1 май 2024 година, поляната зад музея Земята и хората в София. Малкият, но сплутен колектив на национална музикална класация присъства на Рок за труда. Един рок-маратон с участието на стари и нови български изпълнители. Часове наред български рок. Утвърдени хитове, нова продукция. За радост на събралите се да отпразнуват Деня на труда, 1 май. Един човек, безсмъртна икона на рока, Джон Ленън, нарече вас герои на работническата класа, Working Class Heroes. Защото рока е музиката на хората, на момчетата и момичетата от работническата класа. Друг е въпросът, че някои от тези момчета стават по-късни милионери, мултимилионери и така нататък. Той с политиците е така работата. Искаш матко, искаш ме, рисувай в небето сега, твоята мечта, искаш аз да съм да, аз да съм да. Да, малко сложно е без барабанист и басист. Но т.е. има барабанист и басист, ама са корейци. Живяла бедно сама, с мечтите на младостта. Тумала, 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 лайка. Тумала, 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 лайка. Oh, you're the
останал свят. Част от празника 1 май.